удоволствие за мен да съм пред вас днес и да ви разкажа моята визия за това, защо да работите и да изберете живот в България. И по-голяма част от нещата, за които ще говоря, са всъщност на този слайд. Преди това малко за мен. Роден съм във Варна, видях се с хората отвън на щанда, които са дошли от Варна, студенти. Дошли се да учат в София, защото смятат, че тук ще имат по-добри възможности. Варна е страхотен град, моят роден град, ураза Варна. Но всъщност съм прекарал по-голяма част от живота си в София. От 85-та година съм тук. Завършил съм техникум по електроника, академик Иван Ценов. Сега Софийска профилирана гимназия по електроника Джонатан Асов. След това съм завършил технически университет в София. И след това започнах своята кариера в IT фирмите. Но докато следвах през цялото време, всъщност съм работил, започнах в Макдоналдс. Правил съм сандвичи, бил съм на каса. Всъщност първите 4 месеца миех прозорците най-вече. Но това беше първата компания, в която видях процеси. Видях добре изградена структура на работа и процеси, колкото и странно да ви звучи. Например, докато миеш прозорците, нямаш след това право да влизаш в кухнята. Има си процеси хората. Супер! Продължих кариерата си в няколко малки български компании, като веб-дизайнер, като софтуер девелопер. И попаднах в една от малките български банки, където видях всъщност малко по-структурирана IT инфраструктура, което винаги е било моя мечта. И оттам кариерата ми продължи в HP. Започнах като инженер, след това имах възможност да стана менеджер на екип, да стана менеджер на по-голяма организация. В момента ръководя бизнес линия в DXC. Голяма част от хората, които в момента работят в DXC, всъщност са част от центъра, който HP създаде, Hewlett Packard създаде в България преди време. Като част от тази компания, която е с над 130 000 служители в цял свят, с над 4 000 служители, за 4 поредни години печелим най-големия IT аутсорсинг работодател в България, се припознавам в ценностите на тази компания. Съм сигурен, че като ги споделя сега, повечето от вас ще се припознаят също. И съм сигурен, че голяма част от лекторите, които бяха преди мен, също могат да споделят за тези ценности и че се припознават в тях. А това са да помагаме за развитието на колегите си, да работим в една приятна среда и да създаваме среда, в която е приятно да се работи, да инвестираме обратно и в обществото, защото да, компаниите са главно с цел да правят печалба и да реализират бизнес цели, но в същото време ние сме част от това общество и трябва и да инвестираме обратно в него. Та, припознавам се в тези ценности на DXC Technology, припознавам се в атмосферата на тези страхотни хора, с които работи всеки ден, които ще видите на следващия слайд, които бяха с мен на волейболния турнир във Варна миналата година, септември месец. Надяваме се тая година да го повторим. Които са с мен всеки ден, за да се опитаме да направим едно по-добро бъдеще. И като човек, който винаги е живял тук и няколко пъти се е замислял дали да не продължи кариерата си в друга страна, имало е такива възможности и предложения, това, което винаги ми е задържало в страната, са моето семейство, моите приятели, моя кръг от хора, на които се доверявам, с които излизам вечер, с които в неделя играя волейбол вече 15 години, някои от които познавам от 5-ти клас. Така, това са едни дългосрочни приятелства, които за мен са много ценни и би било много трудно да изоставя, само за да отида да търся кариера някъде другаде. Още повече, че не съм срещал проблеми да намеря кариерно развитие в България. И то кариерно развитие, което удовлетворява моите ценности, моите виждания за това как да се развивам. Така че това са основните причини, поради които аз съм в България, поради които не обмислям да сменям това място, поради които, работейки с моите деца, когато те растат в момента, се опитвам да им покажа възможности на тази страна. И да, както Калин Сърменов каза, сигурно има много неща, които можеше да се развият по-добре в последните 30 години, но истината е, че много от вас, които могат да погледнат назад във времето, биха казали, че сме доста по-добре от преди 30 години. В много отношения. Като започнете от това, че сега е по-скоро правило на пешеходна пътека да спре колата и да пропусне пешеходеца, това не беше така преди 15-ти години само. Като минем през това, че има много компании, 85 компании тук днес, които искат да ви представят възможности за работа, искат да ви представят какво те могат да направят за вашата кариера, всичко това ме кара да съм оптимист и ме кара да уча моите деца да обичат България,
да обичат приятелици, да създават приятелски кръг около тях, да искат да учат тук. Дали това ще се случи, не мога да гарантирам, но ще направя всичко възможно те да останат тук. Защото има възможности, защото страната ни се променя към добро и защото тук са техните приятели, роднини, с които могат да обменят мисли, с които могат да правят любимите си неща и да не говорим за природата на България, която смятам, че който от вас е пътувал, знае, че има прекрасни места по света, но всъщност това, което можете да видите тук в България, нашите планини, нашите езера, нашето море, е нещо, което ни е най-скъпо на сърце и най-много ни топли. И минавайки отново към DXC Technology, пак да кажа, голяма компания, която има процеси, има цели, има визия, има ценности. Тези ценности са общо човешки и те са развитие на човешки потенциал. В тази връзка какво правим? Освен, че имаме кариерен щанд тук, разбира се, тази година ще направим отново платен стаж във Варна. Опитваме се да развием тази локация, ще се опитваме да направим в бъдеще стажове и на други места. Вече работим с университети в София. Виждам с удоволствие, че много други компании работят в същата посока. Виждаме възможност да инвестираме в младите хора, докато са още в университета и да им дадем възможност да получат практически знания, които да им подпомогнат стартирането на кариера, в която област те са избрали. Това е което искаме да направим като компания, като DXC Technology. Искаме да инвестираме в България, имаме страхотен екип, имаме много хора, които горят в желанието си да направят и много повече от това, което ежедневно в компанията правят. Затова са и снимките на тези кученца горе, които прегръщаме от време на време, извеждайки ги на разходка. Това са и събитията, които правим с колегите си. Било то каякинг, било гладисване на някакви пейки в парка, било засаждане на дръвчета в новата гора на София. И това всичкото е всъщност страхотния екип, с който е удоволствие всеки един ден да работиш. За мен беше удоволствие да ви представя моята версия на това и се надявам да се припознаете в нея. Надявам се измежду 85-те компании, които има тук, да намерите тази, която би ви дала бъдеще, би ви дала желаното развитие и се надявам да останете да работите в България и да градите своята кариера тук. И като се погледнем отново след 20 години, да видим, че държавата е направила съществена крачка напред и е много по-добре, отколкото е била преди. Благодаря ви много!